А сега какво чуваш ли с това? Да, ми, да, по-добре беше. Добре. А, ти го питаш. Добре, дай. Но! Опа, извинявай, човек. Ето по-отрано малко. Добре. Но! Но всяка хубава история си има своя лош край. Не знам в кой край на Бога, но ме биха като куче. Куче! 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 Което по кучките лай! Ай! Ау! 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 А! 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 Ау! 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 А! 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 Абе, е това вече с ау, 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 а, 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 няма да го приема. Добре. Ще има някакъв смисъл. Имаме ги, да. Да. Ага. Куче, което по кучките е лай. Не е ходи да лай. Прой го с ходи да лай, бе. В смисъл да са повече сирички такива. Тара да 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 да. Чек мон Но всяка хубава история си има своя лош край. Не знам кой край на огън, но биха като куче. Куче, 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 куче. Което по кучките е лай, ай! Окей, добре. Още един път. Последно. Май втория всъщност вариант стана най-добър. Или? Кой е втория? Ами, предишния, най- преди това. Отчетлив. Преди беше, това, да. Но ме биха. Ай пак. Добре. Да? Готов? Да. Но! Но всяка хубава история си има своя... Ай пак да се, ще моля се. Хубава. Но! Но всяка хубава история си има своя лош край. Не знам в кой край на България, но ме биха като куче. Куче! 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 Кое на мукачките лай? Ай! Да, я... Но всяка хубава история си има своя лош край. Не знам в кой край на България, но ме биха като куче. Куче! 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 Абе, това май малко омекнах вече тук. Я да е по-предишното, което е. Второто всъщност. Ето във второто. Но всяка хубава история си има своя лош край. Не знам кой край на България, но вика като куче. Куче, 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 куче. Което му кучите лай, ай! Да, това си е супер, да, звънливо е такова, да, добро. Да, остава това. Тук поема соло, може би. Да. Инструментална част. Соло. И тук ли биеш след баса? Ми, забрах. Тук влизаш на това. На, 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 на. Да, да. А, я дай с един път само да си го изпееме, братле. Стана сам на плажа, сам си пият ръка. Само да ви разкажа, изколи я за любовта. Само станах сам на плажа, сам се сбира на врага. Мислях само да ви разкажа, изколи я за... Да. Е така. Аха. Е, така ще пуснаш. Окей, добре, добре. Само... само как... как беше то? Ами ето, пускам ти го да го пробваш, ако се объркаш, спри. Да.
Сам останах, сам на плажа, сам се сбира в река. Исках само да ви разкажа история за любовта. Сам останах, сам на плажа, сам се сбира в река. Исках само да ви разкажа история за любовта. А я не само... До маркирането. Това беше много зле. Е, чуем, а? Това беше фалшиво на две стъпни. Да, какво на две, повече. Сам останах, сам на плажа, сам се сбира в река. Исках само да ви разкажа. То... Е, това е... Е, не сложи друго. Това е спрятава песен. Майн, бе. Сам останах... Я ли? Да. Сам останах, сам на плажа... Не, не. Чао. Сам останах... Сам останах... Аха. Окей, я ли? Сам останах, сам на плажа, сам се сбира, сам... Ах, я да я пробвам пак. Сам останах, сам на плажа... Сам останах, сам на плажа, сам се сбира в река. Исках само да ви разкажа история за любовта. Сам останах, сам на плажа, сам се сбира в река. Исках само да ви разкажа история за любовта. А ня е... Първата е част пак става много фалшива. Добре, аре, това го пазим, защото не беше лошо цяло, да е пак.